Чакай Благодаря. сега, къде отидах аз? Така. Къде? Добър вечер на всички, добре дошли. Почнаме Така. малко с темата, друга тема, но продължаваме. Така че за това, което искам да направи впечатление за мен, просто което открих, за тази травмата за несправедливостта, тя понеже е свързан с това постоянно напрежение на човека, на тялото, никога да не се отпуска. И всъщност аз ми прощракна така през ума, че може би на тази травма се дължи именно това, когато да заспи човек по време на медитация. Защото Мгм. когато на медитацията ти му кажеш на човека, спри, дишай сега, концентрирай се върху дишането, той понеже нали, все пак иска да медитира, той един вид се отпуска. И понеже тези хора, те винаги са под напрежение, някакъв мускул, някаква част от тях са винаги под напрежение, мисля, че точно те са именно които заспиват. Нали, това ще го наблюдаваме, нали, може да се докаже, че е вярно, може да не Възможно е вярно. е, но Защото така, по принцип сега да. аз днеска съм ви подготвил да продължим на темата с травмите. По-скоро знам, че сега ще гледаме травмите от страната на чакрите. Да ги гледаме. Защото, както говорих, нали, каза, всяка една травма си има някаква чакра, която отговаря за нея. А, чакра, общо взето, всички знаете какво е чакра. Нали, по принцип, нали, според най-новата българска теория, тя си идва от думата чакрък. Знаете ли кой е чакрък? Да. Мария знае. Другите Да, знаете. знам. Теодора и Поне тя съм знае. виждала съм, но не съм го правила. Така че знам какво е. Аз мисля, че и аз знам, ама това не е ли нещо като... м, как да го кажа, аз не знам. Е едно А, като колело с дръжка, която Ящата не, красавица. Там се памука, дето обожда, го а правят не, става на... аз мислех, чакрък и че се нещо обожда на друго. вратем. Не, аз мислех, че е нещо друго. За Окей, прене е такова, за вълна, За вълна, където се за навива влакното. прежда. За прежда. ага, ясно, Точно така. ясно. Фактически те са там едно голямо колело и на другото той просто се слага там масурчето, мисля, че се казваше. И когато се Точно, да, върти, да. тема на голямото колело се навива вълната или памука там, каквото ще бъде, изкарва се една нишка така с ръката и се слага на масурчето и вече И почва да са се преде. върти и се прави нали, от вълната, става вече на един вид напрежда, става нали, на кълбо, така да се каже. И оттам, нали, това е чакрък, така на български. Оттам каза, че идва и думата чакра, нали? Сега ние тук обичаме така малко да вързваме всички така на нашия си език. Сега няма да говорим за тая тема, както и да е. По принцип, чакрите те са някакви такива енергийни центрове. Мгм. А, нали, тук скоро ме попадна статия, мисля, че не спомням, мисля, че качих даже и в групата, където имаше, че говореха, че всъщност зад стомаха, зад тази трета чакра, там на рентгенови снимки, по принцип, нали, то се е знаело, че там има някакво нещо такова като желатиново маса ли там, какво да го кажем. И се счита, че това е нали, центъра на, именно на тази трета чакра, която е и най-важната. Нали. И ако се замисли реално погледнато, точно там е центърът, където самураите се самоубиват. Нали, те си забиват меча точно тук под слънчевия сплит, нали, фактически. Точно малко там по средата между пъпа и слънчевия сплит там, нали, там са забити. Фактически той точно съпада там зад стомаха. Нали. Аз дълги години съм се замислял защо точно там си го забиват те, когато се самоубиват. И всъщност сега си дава сметка, че те явно искат да достигнат до този център и когато се пукне този център, тази желатинова маса или какво е там, явно това нещо води до тази смърт. Макар, че нали, то като се вкараш там меч и като си го завъртиш наляво и надясно, нагоре и надолу, то се разрязва всички органи, ти се разкъсваш и нервите съответно. И това за мен е една доста мъчителна смърт, но силните такива нали, смелите хора са го правили. Нали? Сега поне по филмите така са не го давали. Но все пак Да. всяко нещо ще има и някаква истина, така че е имало. За голямо съжаление, винаги са го правили наистина истинските мъже, силните хора.
Това доколко е допринесло за тази японска нация, не мога да кажа, нали? Но все пак все нещо ще е останало. Може би те са до някакси, може би са и по-различни като хора или нещо. Те го наричат сапуко. Да. Сапуко. Така че като цяло чакрите те ни позволяват да разширим до някъде нашето си познание за себе си и за да получим някаква информация за тези енергийни центрове, които са вътре в нас. По този начин ние ще разберем до някъде и самите травми как работят. Защото всичкото, както видяхме, травмите, това са емоции, а пък емоциите са енергии. И чакрите са също енергии. Енергийни центрове, които носим. Нали? Ние по принцип знаем повечето тези базисните, 7 такива модела, макар че там според индийската, китайската медицина, нали, те са много повече, но нали, като цяло ние сме се справили на тези 7. Като цяло, когато знаем тази информация за травмата, която говорихме, ние може да се дадем сметка и за именно пък и за тези енергийни, за тези емоционални центрове. Нали? Просто едното да се свържи с другото, за да ни бъде в помощ и по-добре да се разбереме ние самите като хора, като човеци, нали, просто. Сега, по принцип, нали, седма чакра, която е тази тук горе, нали, в центъра, която прави един вид връзката, нали, и тя ви говори свързана и с седма травма, нали, където тя е за страданието, нали, тази, която е общата. Нали, той е разбираемо, че затова всички ние до някъде сме свързани, стига да си го вярваме, и от друга страна, трябва да го приемем от това страдание, че всъщност то не е страдание, просто това са си някой такова име му е сложил просто. Пък вече дали ние ще се фокусираме върху страданието или не, това вече е въпрос на избор. Но като цяло, също това говори, че ние като цяло сме обединени, но същевременно сме различни като хора. Защото, както виждате, всички ги имаме там някаква травма или нещо, или няколко, но доколко е отразена тая чакра върху дарения човек, това се зависи от неговото развитие, от неговото къде той върви, работи със себе си. Чакра на главата. Там някой иска да каже нещо или каза? Не, само питам. Не те разбрах какво каза. Защото на главата ми се струва, че е шеста чакра. Ама... Шеста чакра е свързана тук с Не, седма седма. Седма е горе тук на този център на фонтанелата ли беше там, дето му казват за децата. Да. Значи има още една. Така ли? Да, горе в главата са 2. Ясно. Шеста и седма. Добре. Така че вижте, ще имаш научиш повече. Така, като цяло, нали, по принцип, вселенската енергия, тя минава именно през тази седма чакра, затова и децата са с тази мека част, която има тук, когато са при раждането, защото се счита, нали, че те са все още тогава им слизат програмите. Слизането на програмите, по мое впечатление, сега аз тук не знам учителки има ли някоя, която да е била учителка, но ако се спомняте, сигурно ви се е случило и на вас самите, но и да видите някой път, когато някое дете остава така някакси като парализирано с отворени очи. Да. И какво правим ние? В повечето случаи, така като го видим, ние отиваме и го бутаме. А имайте според, че именно това е точно момент, когато пада някаква програма. То се е свързало там с висшето. И такива моменти е желателно да не го закачаме. Не, че ще му навредим, но считам, че това не е хубаво. Така и също, ако имате и деца, нали? Защото този процес може да продължи там до някаква известна възраст. Там. До всеки един човек е различно. Нали? Така че имайте го изпредет. Особено за малките деца, там и на 7, 8, 9, 10 години, мисля, че все още този процес продължава. До някъде се свързваме, нали, и до възпитанието, и до самите родители, как го възпитават детето, но тази връзка през тази седма чакра, тя се продължава. Същевременно ние трябва да знаем, че ние същевременно сме приемници, но същевременно и излъчваме. И сме и предаватели. Така че тази енергия, която носим в нас, ние си я предаваме навънка. На хората, на около нас и така нататък.
този баланс между чакрите е хубаво да се поддържа и да го има. По принцип е хубаво също чакрите да бъдат всичките заредени и да са хармонично заредени. Но ние с нашото така аз, доколкото съм разбрал, фактически един човек, когато няма едно дете, когато не се роди в подходящата среда, няма условията там, не му е осигурена сигурност, храната и други такива базните неща и постепенно с развитието, ние почваме да дърпаме от енергията от чакрите си. И някъде на около 25 години човек вече може да остане даже с 30% от енергията на чакрите си. Затова е много важно как ще се храним, какъв модел на мислене, на възприемане на средата трябва да вземем, как ще си поддържаме нашата енергия и нашата чистота. Защото всичко това нещо последствие почва да се отразя върху нашето, то най-напред се отразява върху материалната ни среда, обаче ние не виждаме тази материална среда и след това почва да се отразява върху нашето здраве. Когато чакрите почват да се изразходват, съответно енергията не протича нормално и това предизвиква. Също има един друг момент, че когато поради някакви стечения обстоятелства някоя чакра се блокира, някоя друга може да влезе да вземе нейната роля. Почва така наречете хиперактивирана чакра. Това също не е хубаво, защото енергията, която не може да преминава от една чакра в друга, особено когато говорим за първа чакра, сега ще говорим и за първа чакра, за базната чакра, защото в крайна сметка ние като хора, освен че се зареждаме отгоре, ние вземаме и много енергия отдолу, от майката земя. Защото ние в крайна сметка сме хора и тя е много важна енергия за нас. Но ако имаме някоя чакра затворена, в повечето случаи се случва именно с тази първа чакра, която е долу в между ануса и вагината, или пак при нас приличена, нали, там в неговото център е. Но то всъщност е енергия, той е много по-голям, не е точно сега, че там трябва да се разчита така. Когато този център е блокиран, тази вече енергията от Земята не минава така силно през тялото, не минава. И затова, нали, до някъде ние се откъсваме от Земята, от материалното и затова почва да не ни върви живота от една страна. Защото ние оставаме прекалено много с духовното. В другия случай пък има някои чакри, които стават хиперактивни и това също почва да вреди. Какво означава хиперактивни? Може да говорим много, например, или пък да правим някакви други неща, или пък да правим много секс. Нали, просто всяко нещо, всяка една чакра избива в някаква такава хипер, което също не е хубаво, защото също това е един вид изразходване на енергия. А ние трябва да бъдем в баланс. Нали, има вече най-различни такива техники и методи за поддържане на баланса на чакрите, както чрез медитация, така и чрез и чрез танци, и чрез някакви такива специални практики, където може да се регулират именно тези чакри, да се поддържа тази енергия в чакри, да се поддържа в баланс, да може по изкуствен начин тази енергия да се предизвика да върви нагоре-надолу, през тялото, да минава през всичко, за да има баланс. Така че те до някъде регулират и самата енергия в нашето тяло. Когато една чакра е балансирана, това означава, че в тази зона, където е тя, всички органи съдържат в добра енергия. Това означава, че органите са здрави. Ако съответно чакрата в дадена зона започва там да си губи енергията, тя вече има това, че именно тези заболявания почва да показват, че нещо в нашето тяло не е добре, че нашата енергия не върви добре. И почва да избива на физическа основа. Това са, нали, така, първите сигнали. Може ли да попитам нещо? Да. Ако сме работили за отключване на дадена чакра и след това заболеем в тази област, това значи ли, че се лекува или има още работа там? Сега, моето мнение просто е, че ние не можем да работим върху една чакра. Чакра, например, как да го кажа, ако се опитаме да премахнем определени блокажи в тази област и в последствие
се окажат някакви неща на физическо ниво. Изчистили ли сме блокажите Да, всъщност? по Нали принцип, смисъл? според новата медицина, немска медицина, щом едно нещо излезе вече на физическо ниво, то значи минава в процес на лекуване. Така че от тази страна може да се каже и да. Защото нали, един вид ти го приемаш и го признаваш това нещо и вече по този начин ги искаш да го изхвърлиш от организма. Сега, нали, там да се надявам, че всичко ще стане по най-лесния начин, няма да се стига до операции и други такива неща, или примахване на орган или нещо подобно. Но по принцип, да, може да се каже, нали, че това е един вид изчистване. Но все пак е по-добре да се работи по-рано да се започне, за да може тази енергия да се балансира, за да не се провокира да няма да не излиза изобщо на физическо ниво. Това имам според аз. Сега, по принцип, тук нали, всички сме чували поне къде разбирам, къде не разбирам, и с така нареченият етер, а именно нашите чакри вземат тази енергия от етера. Това, което ни заобикаля, това всичко, което е произлязло от това поле от етера, ни се самозареждаме по един или друг начин. Но понеже в сегашния модерен човек вече сме доста обичаме да ни е удобен живота, един вид до някъде ни спираме да се зареждаме. Там било с дрехите, било с храната, било с каквото и да е. Просто ни схапваме изкуствени храни, дрехите ни са изкуствени, не ходим боси, нямаме никакъв допир с натуралното, с дървета, с тревата, с природата, нали така да се каже. И това нещо съответно доводи до имам такива блокажи в енергията и се отнася съответно и до самото зареждане на чакрите и този баланс и хармония, който да има между тях. Сега имайте предвид, че къде са чакрите? Чакрите са там, къде са ние имаме 7 ендокринни центрове. Където са там, тук е хипофизната железа, тук са тироидната железа, тук на сърцето, тук беше, каква беше? Тук тироидите бяха тук на сърцето, мисля, че беше. Щитовидната. Където Щитовидната е долу. Така да. Просто където има нали, такива желези, ендокринна железа, там е и чакрата. Именно затова се появяват и тези заболявания нали, в железите. Сега и съответно и зоната в органите, които са в дадената зона като цяло. И те всичките по един или друг начин са свързани тук с слънчевия сплит. Сега дали точно с слънчевия сплит или с този там желатинова точка, която ви казвам, това вече нали, е малко, поне за момента, с времето може би ще са уточили точно кое е въпроса тази връзка. Но по принцип се казва, нали, че те са свързани с слънчевия сплит. Защото и слънчевия сплит там минават и всички така наречени важни нервни връзки. От друга страна, те са свързани и с нашите 5 сетивни сетива. По един или друг. Няма значение, че да речем първа чакра и чак тук долу, тя до някъде е свързана с нашето обоняние, независимо, че носът ни е тук горе на лицето. Да. Те просто помежду си пак се обменят се така, именно за да поддържат тази хармония, да разберем, че нашето тяло наистина е едно супер тяло, супер комуникирано, не е, че някакви отделни части или нещо, но просто се поддържа тази връзка. Нали, този център тук долу, който е, то са така наречените хара, чакра хара или център хара също така, където се самоубиват с тези самураите. Също така чакрите са свързани с нашият морален кодекс, с морала. Когато са балансирани, аз имам морал, аз го спазвам и държа и другите да го спазват. Защото законите са закони, но моралното, това, което аз го нося вътрешно, то е което ме определя, което ме кара аз да бъда човек и какъв човек да бъда сега тук в този момент. Аз ако имам разбалансирани чакри, съответно и мой морал за дадена тема. Да, аз съм много моралист, ама всичко, което ми падне, искам да го мина. Защото и там долу първа чакра явно не ми е добре нещо. Или нали, просто така, нали, нещо друго.
Това при мъжете, да, то си е доста, има такива много случаи, нали, просто и ви като жени може би сте попадали на такива хора, но просто това всичкото си говори именно за това, че той не иска да работи със себе си и просто е тръгнал по другия вариант. Също отнася и за вас жените, защото и при вас жените има такива, които просто си гледат за удоволствие. Но това ще го видим при първа чакра, когато вземем да говорим. Така, морала е свързан също и с така нареченото морално съдене, където също съдим постоянно, но там вече през кой съд съдим, дали през този или през морала, вече е съвсем друг начин. Да, други неща ли? Трябва да знаем, че тялото е по-умно, по-знаещо от мен. Имаме предвид от мозъка. Но понеже ние сме се откъснали от тялото си, ние действаме тук през логиката и затова се получаваме и тези разочарования в живота. Че аз тук, аз тук ще ставам бизнесмен или там не знам си какво, а пък не съм питал вече, аз имам ли такава програма да ставам бизнесмен или имам ли такава програма да ставам коуч или да там не знам си терапевт или нещо подобно и след това ставам терапевт и почва, то сега нямам клиенти, то ма и страх да направя той, то ма е оно. Защото просто това ти показва, че може би не е точно това, което е твоето. Това, че там съм видял някой и някой ми иска това, или пък просто, че имам някакъв блокаж. Трябва да видя с кой блокаж трябва да се работя, с кое да е такова. Защото също трябва да видят самия процес, за да стана коуч, да речем, или лечител, нали, как е било, дали е ставало лесно или просто, ще гледам на записи, след това и гледам записи, нали, там, и просто, нали, нещата трябва да стават лесно. Когато се вървя по моя път, нещата стават лесно и получавам подкрепа от всякъде. Виждам ли, че почва да се получават спънки някаквито, означава, че аз почвам да се блъскам като му казвам, в мантанелите на пътя. Аз. Такова, и почвам да се държа аз по насилствен начин, да държа този път, ама не, някой път е нужно да изляза от пътя, за да мога да видя дали кой път всъщност трябва да взема, да вляза, да продължа, дали това е точно моето. Okay. Но затова за всяко нещо е. Така че трябва да се научим да слушаме тяло, да се свържем с тялото си и да се науча да го чувам. Именно тези, когато човек е свързан, той почва усеща. Тази сутрин се събудил, нямам енергия. Това означава, че някой я чака някъде нещо тази вечер, тя не е работила добре. Тя не е работила добре цяла вечер, защото аз още от вечерта съм си легнал с някакъв проблем или с нещо друго. Затова е хубаво, нали, преди да си легнем, проблемите да си останат отвънка. Той Вселената е по-умна, да ги предадем на висшите енергии, те са по-умни, те сутринта ще ни дадат как да го мислим и какво да бъде. Това, че не съм спал вечерта, това също не означава, че другия ден ще ми бъде с лоша енергия. Няма, просто тялото не е имало нужда да спи и не съм спал. Ама ние се въртим там в леглото и насякъде натакаме, да си кажем, чакай сега. Щом не спа, значи трябва нещо друго да направя. Чакай да взема една книга да поставя. Може би сега ще получа от тая книга някаква информация. Или там нещо, ще пусна там на телефона да чуя някакъв запис или нещо подобно. Щом съм се събудил, или ставам, отивам се в другата стая, почвам да се върша някаква работа. Не, то сега трябва да спа 8 часа и други такива неща. Днеска не ми се спи 8 часа, утре ще спа 12 часа. По-толкова. Да. Всичко. Просто трябва да се слушаме, усещаме нашето тяло и да му се доверяваме. По този начин ние се засилваме вярата в себе си и в интуицията си. Защото ние интуицията сме замели и ние под килима сме я мушнали там. Симптомът или случката ми казва чрез тялото какво става в моето съзнание. Ето, нали, тогава, дето говорихме и за това, което каза и Михаела. Нали. Сега аз съм имал някакъв проблем. Имам някаква случка, която не е приятна за мен. Или пък имам някаква болест или нещо, което не ми е приятно за мен. Защото те са сигнали за да си дам обяснение, че
аз нещо тук явно не е както трябва, не правя както правя, не вървя в друг път, добър път, не мисля по добрия начин. И затова затова има тази бионевроемоцията, затова има там и другите тези енергии там. Затова преди време ви пратих и този речник, нали, за където да се види кое с какво, как е свързано, за да може да се обясним, че какво да си дам сметка, аз, че що ме боли гърлото или аз не смея да се изкажа някъде нещо, или не позволявам на някой друг да се изкаже. Може да не позволявам на моето дете да се изкаже. Ама ме боли мене. Като родител. Или аз не смея някъде да се изкажа. Това просто така е вързано всичко, че щом аз не смея да се изкажа, най-вероятно и някой друг има, който не смее да се изкаже на мене, да ми каже нещо на мен. И просто всичко това са сигнали, че аз не вървя в правилната посока. Просто може да е правилната посока, но да не е този начин, по който вървя в тази посока. Аз искам да ставам бизнесмен, това означава, че трябва да тъпча, да мажа, да мачкам, да експлоатирам всички, които там ми дойдат там по пътя. Че те не смеят да се заявят или нещо подобно и аз да се възползвам от ситуацията. Да ги излъжа, да ги... И друго много важно нещо е, че всичко може да се излекува. Само че обаче човек тръгнали по този път, нали, там вече е малко по-бавно, малко, поне за момента, макар че нали, има и много такива случаи, там и с тета и други, където всичко това става моментално. Но това всичкото зависи повече от вярата в мен, защото в много случаи има хора, които не искат дадена болест, поне така го казват, но всъщност те имат много вторични изгори да стоят болни. И именно това ги кара те да не оздравее. Но един човек вярва ли, както и започнахме в самото начало, когато човек вярва в нещо, нещата стават. Бог ли ще да е, кой ще да е там, друг дет ще му помогне, ще станат нещата. Въпросът е да вярваш и да го искаш наистина. А не, аз тук съм много болна, много такова, ама само се самосъжалявам и в крайна сметка не правя нищо, не се взема отговорността за себе си, ми чакам там. Хубаво, чакай от външната помощ, но зами ти нещо направи за себе си. Да видиш. И тогава вече и симптома, всичко ще бъде по-лесно, всичко ще бъде по-добре ще бъде. Тук също, когато имаме хармония и баланс в чакрите, аз тогава си позволявам да почна и да правя нещо. И с доверието, че ще ми дойде помощ и отвънка. Просто, така като му казвам, нали, звездите се наредят добре, благоприятно за мен. Просто защото вътрешния свят отразява външния и външния свят отразява това, което аз нося вътре в себе си. Този огледален принцип, той си е важен, се важи за всичко. Болестите и болките на физическо ниво отразяват лошото функциониране на моето емоционално ниво. Защото, както ви казах, емоциите са енергия. Чакрите са енергия. Така че има ли някакво разминаване между чувства, мисли и действия, съответно ще има някакъв проблем. Този баланс винаги трябва да го държим. Когато чувствам, това действам и това мисля. А не мисля едно, правя ти мазни очички тук пред тебе и правя съвсем друго. И съответно тези неща с времето се заплащат. Но това всичко се случва, защото ние не сме тук и сега. Не сме в тази реалност. Ние сме в някаква друга измислена реалност, където да те прекарам аз с тебе, за да ме вложи на мен да ми е по-добре. Но това никой не си го признава и никой не иска да го види. Така е, имайте предвид, че една голяма част от за блокажите, тези енергийни блокажи в тялото, именно това са нашите травми. Защото аз, когато там, както видяхте и ще го видим, нали, когато травмата си ми е създадена като дете, този енергиен център вече той не почва да работи добре
почва да се изхабява, да се изтощава. И ако продължавам да съм в такава среда, неблагоприятна среда, още повече. Но сега може да се е случило там някаква случка, да съм изпаднал в някое емоционално състояние, но с времето, като средата все още е добре или там се подобрява, нали? По-малко енергия схабявам, за да се държа в това нещо. И съответно, когато като стана по-голям тази травма, отново ми се повтори, аз ще имам повече сила и осъзнато да я преодолея по-лесно. И няма да изпадам в ниската частота на травмата. Просто аз ще бъда в по-високата частота на травмата и по-лесно, като ми се появи, по-лесно ще мога да я преодолея. Да я видя и да я премина. Но затова трябва да имам енергия. Чакайте ми, трябва да са в хармония и баланс. Станалото станало. Имам я травмата, имам там всичките ги имам, или там колкото имам, но вече, когато ми дойде ситуация, когато ми дойде огледалото пред мен да ми я покаже, да се кажа, да, добре, това си е мое. Да. Значи имам още там нещо да поработя. Трябва да си запълня енергията в тази чакра. И си правя упражненията или това, което там си искам. Да видим, някой от вас ще са навили да направим един семинар на живо, един ретрит в България да организира някой. Да дойда да ви покажа малко практични упражнения. Да. Да се държим в баланс. Така. Като цяло какво искаме? Искаме да сме щастливи. Какво означава да сме щастливи? Живота ни да е в баланс, да нямаме препятствия. И в много случаи ние сами създаваме препятствията, защото правим нещата несъгласувано с висшите сили, така да го кажем. Такова, защото не ги слушаме и не знаем как да ги слушаме. Защо? Защото в крайна сметка ние не сме тук дошли само да лежим. Ние сме дошли заради душата. Душата иска да се мине тя през нейните уроци, тя да се научи нещо и тя се учи чрез травмите. Така че ние трябва да се радваме и да помагаме на душата за това нещо да го преодолее. Но не да изпадаме в жертвата там, че на мен ми е най-лошото или такова. Не, да, дошло ми, добре. Тук има една такава испански лав. Кевене ме конвене. Иска да каже каквото идва, значи то е за мен. Дали идва нещо лошо, то е за мен. Идва ми нещо хубаво, също е за мен. Кевене ме конвене. Просто на български така малко, защото тя хубава е самата рима на думите, която се използва. Значи, този принцип... Аз съм го чувала пък като фраза всичко, което идва, се случва за мене, не ми се случва на мене, а се случва за мене. Сега тук на испански ке вене ме конвене. Иска да каже, това, което и ми идва, е добре за мен един вид. Така, просто вече там нататък кой какъв матиш ще му сложи. Но що ме е дошло при мене, значи е за добро. Това е, като така да го обобщиме. И дори лошото пак е за добро. Да, точно така. Дори не, защото аз и друг път сме говорили на тая тема. Лошо и добро няма. Той зависи никакъв етикет, че му сложим. Защото Михаела ми наказала нещо, направила ми нещо и аз сега ще мога да се избера. Чакай сега. Иха да путат. Тази Михаела, каква е лоша, не знам си какво, обаче също време мога да си кажа. Чакай, тя всъщност какво иска да ми каже, защото Михаела това, което прави и ми казва, не е това. Тя в момента нещо там енергийно не е добре и ми го казва. Но аз трябва да видя тя всъщност какво иска да ми каже. Ето това е древното, важното. И също отнася за отношенията с партньора, също отнася за отношенията с мама и тати, с децата, и с колеги, и с всичко. Не да приемаме автоматично и автоматично да отговаряме, защото ние правим точно това. Тя ми казва нещо и аз веднага автоматично отговарям. И съответно тя пък автоматично ми отговаря, защото вече съм влязал в нейната игра и от древното станало ще се избием и се изколим. Така. Така че ние до някъде може да се каже, че ние сме слуги на нашите души.
Така че ние това, което идва, трябва да му се радваме. Да, добре, душичке, аз съм тук, като ти си избрала моето тяло, значи може да го издържи това нещо, може да го преодолее това. Добре, душички, страдай! Не да страда. Аз ти казах, ти му стоиш, че ще страдаш, ще страдаш. Душичката идва да се види какво е това изоставена. И ето, аз така се чувствам, изоставена. Тук имах оговорка с Христина, пак тя Христина не си изпълни нейното такова. Душичка, ето това е да бъда изоставен. Не ми харесва. Ама той не означава, че трябва да сложа етикет, че Христина е лоша. Или пък Христина сега ме прекъсва и ми се обажда и аз веднага така, тъс пък гледай, тук стои си в травмата на момиченцето там и зато и провокира, гледа да причее внимание. Но това са моите етикети, моите мисли. Пък тя просто иска да ми помогне, да ми даде нова идея на къде да върви разговор. Въпросът е аз как ще го приема. Тодоре, за той съм те избрала, виждаш ли? Браво, браво. Аз знам, че не сте случайни тук. Никой няма случайни хора. Така. Така че ние просто трябва да се видим, да се наблюдаем и да си даваме сметка с физическите неща, които стават, както около мен и около това с тялото ми, че там някой ми дърпа енергията, че аз не си влагам енергията в правилния път, защото едно нещо трябва да става леко. Започна ли аз да се боря за нещо, то означава, че там почвам да му влагам повече енергия, там ми отива енергията от тялото, от чакрите, от всичкото и съответно се проявяват и тези проблеми, защото в мене остава по-малко енергия. И аз ако не работя, не изхраня добре и други такива неща не си почувам както трябва, съответно тази енергия спада повече и съответно почвам да страдам. И вече като човек започне да страда, когато една чакра почне там дарена област да страда, последствие тя черпи от другите чакри, оттам на другите чакри също почват да се изхабяват и аз почвам вече да излизам в една от повече негативни неща, почвам да се привличам, защото вече нямаме енергия да се справя дори с дребното. И ако съм имал проблем с гърлото тук, защото не съм смел да си кажа на мама там или на партньора си там нещо какво искам и продължавам да стискам или пък там на шефа или там на който и да е, нали, почва тук, след един момент то почва от някъде другаде да ми дърпа, почва да речем от трета чакра, вече нямам идеи, нищо не виждам, само тъмно ми, не ми се прави нищо, почвам да изпадам в едни такива депресии или пък почвам долу почвам да дърпам повече от четвърта чакра, от четвърта чакра, там е любовта, почвам да не обичам себе си, почвам да се виждам, че съм дебела, че съм с очила, че не знам си ко, че не си давам нищо за мене си, не си купувам нищо за мене си. И така почвам да дърпам от другите чакри. Заради какво? Да кажа на майка ми, че една иха депута. Че не става или нещо подобно. Или пък на партньора си там, или там, днеска ще режа снимките. Това е също нещо да се заявя. И по този начин си прекратявам, защото не смея да му кажа. Каквото било, край. 20 години си стана вреден. Много те обичам. Чао, довиждане. Ставам се за хубавото само и точка по въпроса. Така. Като цяло, енергията минава само когато тялото е отпуснато и спокойно. Затова именно там тези медитации, тези неща и сънят са добре, защото тогава самото тяло влиза в такъв момент да се самобалансира и да се поддържа. Сега, имайте според, че ние сме така наречените водородни хора. Макар че тук нали, много там последните години много ни говорят, че за нас е много важно кислорода и обаче същевременно пък ти говорят, че не трябва да се окисляваме. Да, за нас е много по-важен водорода. Е по-важен. Вече новите деца, те са пък така наречените силициеви деца. Нали, ето вече става промяна на самото атомно съдържание, нали, което е в това. И затова те са вече самата природа, както виждате, се прави така, че тя да може да продължи да живее. И тя ще си продължи да живее. Ние сме пета генерация, шеста, седма, там, какво ще бъде вече, там си вече съвсем друг въпрос. Да сме живи и здрави, да го видим. Ще се прераждаме. Нали, това не е целта. В нови.
А, Жени. Тялото има способността да се лекува само. Това вече и на физични по научни методи е доказано вече, че тялото може, пък и всеки един по малко или много е чувал или познава някой, който нали, след някакво голямо тежко заболяване е успял да се излекува. Това всичкото е до вярата. Да си го вярвам, че да, добре, взех си урока, научих си урока от това нещо и да си го повярвам и да си го призная и си го приема. Аз мисля, че това не е довярване. Това е жажда за живот. Не е така, защото има хора, които са жадни за живот, обаче също време искат да умрат. Пак. Или Това е обратно. вече подсъзнателно, но по принцип чудесата стават само ако ти имаш силата да живееш. Сега, когато един човек има желание да живее, аз считам, това е мое мнение, че той никога няма да се допусне да заболее. Защото той ще прави, аз живея. Аз това означава, какво означава? Аз живея по природните закони, по натуралните закони, по вселенските закони. Аз съм си аз, обичам и всички другите. Хора, които са около мен, е равно колкото аз. И такъв човек за мен, той не може да се разболее. И той каза, аз живея и се радвам на живота. Радвам се и на лошото, което е дошло при мен, радвам се и на хубавото. Обаче, какво става? Аз познавам много хора, където нали, майката там или бащата се залежава и почва там да е болен и си казва, не, аз искам да живея. Да, той от една страна може да е заради, защото го е страх от смъртта, едната от причините, от друга страна, защото така ми обръщат внимание. И каза, аз искам да живея, обаче не изкарва силата и волята да стане от леглото. Не ми се остава там, не е там, да ме гледа дъщерята. Аз за какво съм те гледала, за какво съм те хранила? Така че за мен по-скоро човек трябва да си повярва, че той може да се излекува и тогава той вече и ще стане и ще направи каквото трябва, за да го такова. Не вярва ли, че той може да се излекува? Читам, че и най-модерното лекарство там да му дариш, и каквото там да му го даваш и да правиш. Поне това е моето мнение. По принцип, както споменах, те чакрите са си по-отделно, обаче също време те са си свързани и малко или много една с друга те се оказват си влияние. Така че когато имам дисбаланс, в чакрите те се отразяват на моето емоционално и на моето физическо тяло. Това е ясно за всички. И затова е много важно, че когато работим с чакрите, трябва да работим на ментално, физическо и на духовно ниво. Трябва да се работи едновременно на трите нива. Нали, трябва да си правим и физически упражнения, трябва да си правим и менталната работа, трябва да си правим и тази духовна връзка, тази вяра също да я поддържам, да бъде така нали, чиста и да вярваме, че има Бог, има там кой както си го иска, така да си го нарича. Така как на времето? Добре. Сега преминаваме към първа чакра. Както казвам, всички знаят, тя е тук долу, под половите органи, с половите органи, взето може да се каже, че е свързана. Не е опашката точно. Тя опашката е така, нали, тя се е завита малко, там тя води се между ануса и члена на мъжа или пък вагината на жената, там него точка. Това няма чак толкова значение, цялата работа е енергия. Когато човек работи с нея, той усеща просто една енергийна топката. За това усеща едно затопляне. Това затопляне е много по-голямо и в зависимост нали, до каква степен работиш и каква енергия имаш, това даже може доста голяма топка да бъде. Не искам да ви покажам тук упражнението. То е лесно упражнението, защото не знам кой как ще оправи след това енергията и може да ви заболи глава или нещо подобно. Затова предпочитам там, когато направим някой ретрит, тогава ще показваме практичните упражнения за такива неща. Защото особено пък за работа с първа чакра, тя е точно най-важната и оттам започва цялата енергия, там се взема енергията и се праща вече нагоре по другата чакра. Така, че първа чакра тя е свързана с земята, свързана с обонянието и аз съм. Отделно там има и свързани с дадена нота, с даден метал, с минерал и други такива неща, но
Аз, както знаете, повече съм свързан на това всичко, на тези на емоционалните, на менталните неща и така, че това. Това е свързано с правото на живот да съществувам. Тя затова е свързана с травмата на отхвърлени. Първата травма, нали, която е. Правото да съществувам, тя е центъра ми на сигурност. Нали, затова и жените при вас е много важно, тук тези половите органи, що горе да си ги запазят. Но имайте предвид, че през секса жените се зареждате. Зареждат тази чакра много също. Така, но все пак, нали, трябва да имаме някакъв критерий, нали, за това нещо. Свързан е с самосъхранението и с доверието. Както в себе си, така и към външния свят около мене. Това е също така и моят инстинкт за оцеляване. Ако аз съм сигурен, че ме пускат на Северния полюс или в джунглата и аз ще оцелея, значи тая чакра ми е добре. Обаче, ако си кажа, какво ще правя там? Как ще умирам там на минус 60 градуса? То ще умра. Ако и там джунглата ще дойдат мравките, там змии, работи ще ме издат, значи няма да оцелея. Значи, това може да си го имам пред. Или пък сега, как ще сменям училището, как ще там просто такива неща в децата. Децата говориш на детска градина първи ден и то почва да реве и да блъска и да такова. Това говори, че тази първа чакра не е вред. Но това говори, че чакрата на майка му и на баща му не е вред. Просто, нали, тези неща имайте ги. Това за всичко говорят. Всичко това говори. Нали, трябва да смени училището, пак прави проблеми. Трябва да сменя работа, страх ме да сменя работата. Всичко това нали, т.е. тази чакра е свързана също с правото ми да имам най-необходимото базисното. Също, нали, храна, дрехи, дом, семейство, здраве, приятели. Също и свързани с дисциплината и с задържането. Затова и там половите органи, нали, трябва да ги стискаме, да задържаме. Затова при вас, при жените, много често се случва там на 30-40 години, почва там да изпускате урина или нещо подобно. Значи, тая чакра вече е забравена. А пък тя оттам тръгва енергията нагоре. Как мога аз да искам да се развивам, като там отдолу изпуска. Или пък мъжа много бързо му свършва. Или пък не става. Нали, всичко това се говори за тези неща. Тя е свързана с физическото ми здраве, с успеха, сигурността, стабилността и доверието в самия мен, както казахме. Също тя е свързана с парите, дома, работа, имущество и динамиката. Нали, с материалното, нали, погледнато от другата страна, с материалния свят. Това е най-базното. Ако нямам пари, нищо не мога да направя. Ако нямам дом, нямам сигурност, нищо не мога да направя. Ако нямам това, не става пак. Работа, ако нямам, пак. И тя е свързана Не му става, тъй. Да. Тя е свързана също и с корените, с рода и с традициите. Именно затова тук е много добре и ние българите затова сме оцеляли, защото по един или друг начин, чрез народните танци, чрез тези традиции, които сме ги правили едно време особено, сега ми се струва, че почват пак да се възвръщат, за което се радва много в България. Това нещо допринася, нали, да се вържем с тези наши корени. Между другото, всяко различно хоро лекува различен орган и чакра. Сега, именно точно това е, защото енергията, какво е енергия? Енергията е един вид събрана на чистота някаква. И съответно всеки един център вибрира на различна чистота. Именно затова и тези терапиите там на гонг или там с някаква музикална терапия или нещо, те затова се използват различни музикални инструменти, които вибрират на различни чистоти, за да можеш ти като наминеш там 5-6 сесии, нали, това да ти изликува, да ти помогне по-лесно да го преодолееш. Защото по този начин чакрата също се задейства, също се зарежда. Обаче като слушаш там едни музики, там дето думба, там едни такива дето са малко разбираеми и неразбираеми, това също се отразява върху тялото, само че негативно. Затова, нали, трябва да бъдем осъзнати какво слушаме и какво правиме, нали, защото
музиката, това е енергия, това е чистота и тя директно пробива в нас. И тя до един вид и препрограмира, така да се каже. Нали, това е свързано с това да мога аз да създавам дом, да се стабилизирам, да остана и да се отстоявам, нали, с тези хора, които нямат граници. Тя също е свързана доста тази травма, тази чакра, с границите, да се отстоя, да задържа аз себе си. Сега, тази чакра, тя се намира и в зоната, където мога да генерирам много енергия. И именно защо това, чрез секса се генерира мучо енергия. Се става много добре, там предполагам, че сте чували или знаете там при тантра, нали, това колелото, което минава през мъжа и през жената, през половите органи, нали, което се затваря, нали, това става един обмен, затова чрез секса едно от най-добрите и най-така изравняващо енергийно е секса. Но съответно при първа чакра, когато има блокаж, партньорката не иска да прави или аз не искам да го правя и в крайна сметка почваме така да го караме на самотек, така да се каже. Защото в танкът се генерира тази енергия, да създавам този капацитет да правя, да създавам. Тази чакра е, която тя създава, тя твори. Затова и там се раждат и децата, нали, всичко това е свързано именно с това нещо. Аз как че искам да правя нещо, когато там долу първа чакра няма енергия. Този тесно затова няма да ми се получава. Не мога да творя, не мога да го реализирам, не мога да го материализирам. Да, и тук горе ми каза, имаш много идеи, ходиш на курсове, ходиш, правиш там какви ли не неща, обаче долу като не става, просто отдолу трябва да дойде, от майката земя трябва да дойде тази материална енергия, която да се материализира като мине през всичките чакри. Нали, тя е свързана с това да се отстоявам, да съм тук и сега. Защото аз, когато съм стъпил здраво на земята, аз съм тук и сега. Това е, тя също дава енергията, за да нахраня моето вътрешно аз. Защото, нали, всички искаме да се борим с това, с този възрастният там, такова, искаме да го достигнем до него, но просто той като няма тази енергия, той един вид остава само един въздушен. И тази чакра е свързана с връзката с моята майка. Аз ако не съм си простил, ако не съм си оправил енергията с мама, било мъж, било жена, съответно ще нося и моите последствия. Тя е, нали, така свързана с женската енергия, затова и при тантра, и при кундалини, нали, всичко това е да се активира тази енергия. Нали. Сега, както ви споменах, тя е свързана тази чакра е свързана с обонянието и с носа. Едно време хората, там по филми сте ги гледали, там особено като дават някой филм за първобитните хора, било там документален или някакъв друг, той усеща, той мирише. Добре, но са нашата, в което свързвам в астрологията, с най-сексуалния знак Скорпион. Зато и когато хората не правят секс, зато и си слагат носа на хората в работите. Дали така е? Животите по този начин разбират дали женската е готова. Дали ще там се набират. Скорпиона е свързан с нали, възпроизводството, продължение на рода. Секса, парите, всичко. И когато не правиш секс, си слагаш носа на хората в работите, дали? Се интересуваш от чуждите. Това е интересна добавка. Се набираш носа, дет ти работа. Да, това е което на ниска честота е нормално, така да гледаш какво става в леглото на другия или там в неговите работи. Така че мисълта ми беше това, че хората едно време те с носа са усещали къде има вода, къде има опасност, къде има нещо хубаво нещо, но просто ние вече с носа до такава степен сме го изоставили, че... Скорпиона е свързан с оцеляването по принцип. Да, точно това е, защото аз усещам, мириша, че там има някакъв хищник, който ще дори ще ме изеде, нали? И това е. По този начин аз мога да се предпазя, да взема някакви мерки, да не отивам натам, да тръгна в другата посока или, нали? То затова е свързано с обонянието.
И по този начин аз си осигурявам така нареченото моето материално спокойствие. Обаче, когато имаме ние някакъв материален проблем, ние отсоляваме ли се, позволяваме ли си, чакай да го помириш първо, този проблем. Или почваме тук го въртим с логиката, ама то тъй, ама то иначе такова. Няма такова нещо. И нали, чрез него аз вече определям дали ще бягам, дали ще замръзна или ще се бия. Това е с тези трите базисни решения. Както виждате, те зависят от тази първа чакра. Какво ще избераз в тази дадената ситуация. И от нея зависи моето целеустремението ми. Като цяло, всички знаем, че оцеляването то е най-базисният, най-древният, най-дълбок инстинкт, който имам. Защото ние, когато трябва да правим нещо, първото нещо е аз да оцелея. Така че, когато имам аз ситуация на живот и смърт, забравям за абсолютно всичко, важното за мен е аз да оцелея. Забравям и за деца, забравям и за мъж, забравям и там каквото и да е. Важното аз тук да оживея, пък след това вече ще го мислим, какво ще го правим и по филми, и по такова. Това нещо много добре се показва. Това си е наш вътрешен инстинкт. Има и някакви такива изключения, но като цяло винаги човек е най-напред аз да оцелея. И затова казват и в самолетите, когато пътувам, и където и да правят, винаги най-напред ти. Трябва да се погледнете. И след това вече за другите. Когато съм на ниска частота, аз съм фокусиран винаги на това аз да оцелея. И тогава аз вече не мисля рационално. Защото за мен е по-важно и да оцелея. А пък в нашите времена вече това нещо ни знаем, че ще оцелеем. Защото имаме си и баби, и дядовци, и деца, и такова, където можем да разчитаме, имаме и приятели. Не е като едно време. Това нещо, нали? Затова тази чакра, когато имаме този проблем, защото там ми се е случило в детството, като малка, там мама, тати или някой не ми дал да ядя, да ям или там не знам си какво и съм останал с тая, не са ми купили той дета, аз исках и се оставам с това нещо, че аз съм нали, един вид отхвърлен или някаква друга ситуация, където съм имал да се стоя. Така че ние първото нещо, това трябва да го приемем, че ние вече сме големи, способни и ние си отговарям за нас самите и си имаме всички възможности. Имаме си и пари, имаме си там, което ни трябва, за да оцелеем. Просто това вече не е проблем за оцеляване. В нашия век вече няма такива положения на оцеляване. Много рядко ни се случва. Но това нещо го носим в кръвта и това нещо е първото, което е мозъка се зафаща най-напред за него. Аз да оцелея. И оттам нататък другите неща. Защото все още си мислим, че мозъка си мисли, че ние сме още там, живеем в племенното състояние. Ако ме изгонят, край аз ще умра самичък, защото ставам лесна плечка. Така, тук може да запишете. Аз имам право да съществувам. Това, когато си правите медитация, може да си повтаряте тази дума. Аз имам право да съществувам. Аз имам място. Аз имам. Аз заслужавам. Тук е тази чакра, тя е свързана с така нареченото и запасяването. Мисля, че малко по-късно ще говорим за него. Защото какво става? Човек, когато изпадне в това нещо, че аз няма да оцелея, той почва влиза в ролята аз да се запасява. И как се запасяваме? Запасяваме се по два начина. Или отивам, купувам и трупам в къщи много неща, или да се запася аз. Защото ударе може да няма. И той съответно, понеже не мога да го приема и не мога да го разбера, продължавам да се запасявам за всеки случай. Чакай, спри са малко. Колко се то обичкам спокойно вече. Ще оцелеем, не се притеснявай, спокойно. Аз съм голяма вече, ще оцелея. Там, че мама и тати едно време ми се караха да не ям, че не ми даваха да ям, за да не надебелея, то си остана там, при малката Мария. Оставайте го там, то си остана там. Аз вече съм голяма, аз съм си Мария и вече мога. Аз мога да си дам, когато си искам.
Какво искаш сега? Сладичко седи. Да, добре. Отиваш, вземаш едно манинко сладичко, си хапаш. Ето виж, дадах ти сладичко за него. И ме се толкова дали е толкова или е толкова. За мозъка се е същото. Искаш сладичко, най ти малко сладичко. Ето виждаш, ще позволявам ти. Довери ми се на мен. Довери ми се на мен. Аз мога и ще се грижа добре за теб. И се помилваш са така хубавичко, така. Колко се обичкам, какъв съм си сладичка, какво е такова. Правим се е там малкото детските неща, така да се бидим там детенци. И това е. Така. Записахте ли това? Аз имам право да съществувам, аз имам място, аз заслужавам. Така, тук е един друг важен момент. Когато аз не съм сигурен в себе си, аз оставям сигурността си в ръцете на другите. И какво става? И поради това, че аз оставам сигурността в ръцете на другите, аз никога няма да се освободя от своите страхове. Тази чакра много е свързана с страховете, защото този базният страх, че аз няма да оцелея, че няма да има за мене, той е както казах, той е най-дълбокият страх. И той е най-труден за преодоляване. Но същевременно, чрез осъзнаване е и най-лесният. Защото вече няма животно, което да дори да ме изяде. Винаги имам храна, винаги мога да я да си купя, магазина е там до мене. Няма причина за да не оцелея. Мога да вървя спокойно по улицата, никой нищо няма да дойде да ми направи. Няма да изгори там някакъв динозавър да ме изяде. Просто трябва това нещо. Спокойно, аз съм голяма вече, спокойно, виж ма тук колко съм, 1,50 м съм висок, такова и това е. Имам сили, имам това, довери ми се, казвам ми тук на този мозък, тук да се успокои. И когато имаме някои такива моменти, му казвам също. Кой се дай, остави се, довери ми се на мене, довери ми се на мене. И той постепенно ще започне да се доверява. Но това иска много практика. Не си мислете, като кажете 3 дена подред, че старата стават. Тази травма до някъде е свързана с това, че когато аз оставя, нали, когато аз се страхувам, когато оставя моята сигурност в ръцете на някой друг, това до някъде е свързано, че аз не се обичам достатъчно. Аз един вид оставам и моята обич в ръцете на някой друг. Защото аз не се виждам, че мога да оцелея. И аз вече се почвам да съобразявам с обичта на другия. И вече аз забравям за себе си. И тези хора, като и самата травма, тя е свързана с това. Да ме похвалят. Аз се чакам там, мама, тати да ми кажат, ей, колко си добра, ей, колко си ми сладка, ей, колко си там умна, колко си ми интелигентна, каква си ми слабичка, каква си ми там, нали, се чакам там някаква похвала, а пък всъщност цялата похвала е чакам похвалата от себе си. Аз да си кажа, браво, Тодоре, този път не успя, другия път ще стане. Важно, че ти рискува, че ти пробва, че ти опита. Това е по-важното. Браво, браво, браво. И там за всяко едно такова нещо. И от време на време, като направиш пък нещо хубаво, подари си там едно сладолетче, една тортичка там, изяш си го с кеф, ма не да се съдиш, че ще надебелееш. Не. Да, ти го заслужаваш. Просто полезно ти е това нещо, направи си го. Нямаме нужда да се харесваме на никой. И си го забийте в главата. Нямам нужда да се харесвам на никой. Който ме харесва, ще ме харесва. Който не ме харесва, него си проблем. Не е мой. Така, както казах, това е свързано с доверието, но това е свързано с доверието към мен, но и към доверието към света. Това до някъде е свързано и с това, че може би тати, който той е бил отговорен да ми отвори света, да имам доверие към света, нали? Зависи от тати, след 3 годишна възраст, но това може да е било поради, че мама не ми позволила да прекарам повече време с тати.
А това не става ли още в самото раждане, кое е много тежко? Не, считам, че не. Защото ако самото раждане е тежко, там е по-скоро ти няма да се, най-вероятно няма да се чувстваш отхвърлен. Там може би ще се чувстваш по-скоро като Не става въпрос, че обкръжаващия ме свят е враждебен към мен. сега, никой не ти гарантира, че света около теб Да. е враждебен. Това е сега, по принцип, детето никога то не знае къде е. Той усеща, че той е с майка си. По принцип там трябва да бъде добро всичко, нали? Обаче, ако детето се ражда с пъпловита пъпна връв или там не е застанал в положението както трябва, нали, за да излезе лесно, нали, тако, това са си други неща, които си говорят. Но това може да е свързано според мен, там е по-скоро свързано с някаква друга травма, с нещо друго. И вече ти, когато излезеш, ти вече си емоционално, нали, защото е трудно самото раждане, но всъщност тези хора, те са за твое добро, да ти помогнат да излезеш по-лесно. Така че не може да се счита, че това за мен е една враждебна среда. По-скоро враждебна среда може да каже, че мама, ако не те е искала, там или нещо подобно, нали. Или е правила опити да те махне. Да, просто нали, някакви такива неща. Тогава нали, може така, но самия процес за раждане за мен не би трябвало. Не считам, че е така, защото всички се раждаме, кой по какъв начин се е родил, има някой джуп по бързия начин, има някой там малко по-бавно, но това всичко си е самите емоции на майката. И тази емоция на майката, тя по някакъв начин тя ги предава и на детето. И ако майката се чувства несигурна, че може да умре докато ражда, защото има някоя баба или там, който е умрял, нали, тако, то това нещо го носи и детето, нали, това нещо. Но все пак майката трябва да се остави, да се довери, да си каже, нали, да, ето, аз съм в болницата, при специалист, има с такива хора. Каквото ми е писано, това ще бъде. Да, но има огромно значение за живота на човек в бъдеще. Нещата някои се получават по-трудно, на други по-лесно. Съгласен съм, но то всичко това, аз затова ти казвам, че когато майката е работила със себе си, когато това дете е желано, всичко става лесно. Защото то природата така ти го дава да стане лесно. Съответно, когато майката има един партньор, тя си иска детето, обаче този партньор станал по случайност, по погрешка или там, или го няма партньора, или не вижда, че може да му се довери на този партньор, тя носи страх. Страх, че нали, може да и се случи нещо като ражда. Страх, че докато бременността, че там нали, някой не можела да го роди там майка и има някакъв брат или сестра там, които го абортирала втори, трети, четвърти месец, защото там поради природни причини, не че тя ги искала такова, нали, просто неща, които тази информация, този страх се носи. Това е в кръвта. Ние носим кръвта си още от първобитния човек. Затова там тези ДНК гени, там дето казват дали сме българи, ние си го носим това нещо. По един или друг начин. Но всичкото това е нали, с сегашната информация, нали, това нещо да го осъзнаем, да го преработиме, имаме възможност да станем, нали, това е да станем осъзнати за това нещо. Да, аз си го нося, имам го това нещо, може да ми се случи. Но аз вярвам, че на мен всичко ще бъде добре. И затова пак се връщам до тази вяра. Когато аз го вярвам, също времено какво съм и посял. Аз ако считам, че съм добър човек и съм правил нали, всичко, това трябва да ми се послужи. Ако аз не съм си посял добри семена, Вселената си казва, също си прави неговите си неща сега. По принцип, детето няма... Демек имаш чиста съвест. Ако имаш чиста съвест... Точно така е, да. Те са просто много фактори, които влияят нали, на всичко. Когато сеем, това ще се женим. Какво беше друго? Така че на тази сигурност в първоначалните години, тя зависи от сигурността, която получавам от мама, от тати, нали, когато съм аз малък. Нали. Ако аз съм получил тази сигурност, ще имам сигурност в светла във външния свят, ще отида в детската градина без страх, без нали, някакви такива примеждия. Просто мама и тати са ми показали, че този външния свят около мене не е страшен. И аз вече в следващо и в това, като се развивам, като ученик, като девойка и такова, нали, просто няма да се страхувам от този свят. Просто
защото аз съм уверен в себе си, имам си тая енергия, поддържа си я. Така получил съм всичко, което ми трябва, имал съм сигурността, имам си просто и вървя с това чувство, че го имам. Ставам, аз съм уверен, аз се справям, имам доверието в себе си, всичко ми става лесно. И съответно имам и доверие към хората около себе си, затова аз мога да отида и да си поискам и увеличение на заплатата, мога да си спокойно да се сменя и работата, нали, просто знам, че всичко на мен ще ми стане по-добре, всичко е за добро. Така, както казах, тя е свързана с моите мисли за пари, имущество, кариера, но съответно, когато тази чакра не се развива добре, съответно и парите ми, имуществото и кариерата ми не вървят добре. И съответно това нещо ми създава чувство на тревожност, на недостиг, на ограничения. Няма достатъчно за мен, аз не заслужавам. И когато аз почна да си ги въртя този, защото съм изпаднал в такава ниска частота, и да си кажа, опа, чакай. Да, аз знам, това си го нося. И веднага спирам този модел на мислене и си казвам, не, аз вече ми се полага да имам, да искам, да ми идва, да ми става лесно. И затова почваме там, си казвам тези думичките, фразите, аз имам право да съществувам, аз имам място, и го запомнете, също е много важно особено Мария за тебе, защото иначе аз гледам да се взема мястото по физическия начин, пък като кажа, аз имам място. Нали, вече мозъкът се го приема и няма нужда, нали, да се го изказва. Добре, но като не вижда. знаеш на кое място си, как да го приемеш? Ти просто за себе си казваш, аз съм си на място. Тук не влиза сега второ дете, пето дете, не. Аз мене ме виждат, аз съм си на мястото, мен ме виждат. Тук не говорим за друго нещо сега. Просто ти когато го приемеш, то ще ти дойде от само себе си да разбереш на кое място си там в семейство, в фамилия. Защото ти докато не се видиш, ти няма да можеш да го разбереш. Тя ти идва информацията, но ти не можеш да разбереш. Но когато ти си говориш, ти ще се разбереш. Така че аз имам място, аз заслужавам. Нали? Просто по този начин спираме модела на негативния модел на мислене и се фокусираме. Така и така постепенно този модел, негативния момент, се освобождаваме се от него. Така. Аз ви писах там да се запишете за вината. Някой нещо направи ли го това упражнение? Записахте ли кой за какво се чувства виновен? Да. Кой каза да? Кой каза да? Аз казах да. Браво, Дашката. Аз бях 5 минути преди да започнем от това. Няма значение. И какво ти дойде на момент? Би ли споделила или не смееш? Смея. Точно мъжете, които днес срязах от снимките, нали, това са хората, които най-много ми преобърнаха живота, мирогледа и всичко. Сетих се за тях и си простих, че съм им позволила и им благодарих. Сега, упражнението беше да се сетите дали имате някакъв момент в детството, когато сте искали да спасите някой. И заради това нещо носите някаква вина. Било аз там нямах пари да дам на мама да плати тока. Било там на тати там да имам тати да бъде по-силен, да наби еди кой си там. Нали? Някакви такива ситуации имате ли? Обратно. Когато е травмиращо. Иди по един. Ти спасяваш мъжете, нали, ти ги виждаш като някакъв образ и искаш да ги спасиш, да ги подобриш. Това не е ли вид пак спасяване? Нали, говоря за това обаче ти искаш да ги спасиш. Ти искаш да ги спасиш, обаче ти като дете ти не можеш да ги спасиш и тогава се чувстваш вина. Че аз не можах да спася татко. Че не можах да му помогна да наби еди кой си. Или аз не можах да спася мама, татко като я наби. Или там някаква такава вина, която нося, че аз нямах сили, нямах пари, нямах някаква такава ситуация, където аз чувствам вина, че аз там малката, не можах там, такава вина. Добре, няма значение.
Той спомнете си Да, там но е много в травмираща. сега, тя не е толкова дали травмираща или не е травмираща. Въпросът е такъв, че тази вина ние си я носим все още. И както каза Теодора, най-вероятно тази вина тя я прехвърли сега на тези мъже, които дойдоха в нейния живот. Да, защото имал съм липсващ баща, най-вероятно, нали, биологичен и явно за това ги виждам първите си мъже. Нещо там да помагам. Да, но така, просто сега ще ви обясня така малко за вината, обаче това е вината само при тази травма, само при тази чакра. Искаш да те видят, да ти им помагаш. Може да. Искам да освободим моделът. Да освободим този модел. Сега, кой какво се вижда и кой какво, за мен няма никакво значение. Въпросът е да го освободим този момент, за да ни е по-лесно в живота. Така, чакай само да се Айде да го осуждаем, Тодоре, казвай. да запаля лампата. Това не е истината, дай да изкараме нещо тук. Вижте колко сме дейни днес. Така. Когато аз нямам доверие в себе си или в хората около мен, мама, тати, това показва едно чувство на вина. Защото мама и тати нямаха пари да купят нафта, аз имам един такъв случай, да запалим печката през зимата. Беше. Последствие се намериха пари, но имаше скандал, имаше там и други такива неща. И аз тогава се чувствах виновен, че аз нямах пари да купят нафта. Защото тогава беше нафтата скочила много, имаше и не такива периоди, и не такива неща, и просто, нали, пак и ние тогава на времето се купуваха зварели нафта, нали, там за мой да се изкара цялата зима, нали, просто всеки си имал някакви такива истории. Да. Така, че Моите родителите се караха за пари. Просто имало и такива. И тогава аз се чувствах доста виновна. Да. Ето и това нещо сега си го носиме. И аз нося една вина, че нямам пари. И сега трябва да видя тази вина, че аз нямам пари, какво се изразява. Най-вероятно продължава, че не ми идват пари. Защото... По-скоро страх от скандали. Сега, потърси нещо по-дълбоко. Потърси, нали, ти си запиши това. Страх от скандали. Просто запишете се всяко каквото ви дойде. Запишете си го там, нали, страх от скандал, страх от не знам си какво, запишете, той ще ви идва и така утре сутринта, като се събудите, пак си го прочетете, пак се върнете там в тази история, но най-вече слушайте тялото си, какво ще ви каже тялото. И обърнете внимание, какво ви казва тялото. Защото то ще ви даде най-правилният отговор, всъщност каква е причината, какво ви кара, какво стои за тази вина. Така че когато аз нямам доверие и в себе си, това означава, че аз най-вероятно нося тази вина от детството. Нали, аз не можах да помогна на мама и тати, и аз вече един вид аз не мога да помогна на себе си. И аз губя доверието в себе си. Ето това е главното нещо, да се проумее от това нещо. Не, че там аз имало страх от скандал, това е просто аз губя, има ли вина, аз губя доверието в себе си. И аз, когато губя доверието в себе си, уча, ама не правя курсове, нямам клиенти. Защо? Защото нямам доверие. Защото аз не си вярвам в себе си, не мисля, че като сменя работа на новата работа ще се представя добре. Зато и по-добре да се стоя тук на тая работа. Нямам доверие в себе си как да сменя къщата, дали да купя тази къща или другата къща. Нямам доверие просто във всяко нещо. Все хора там, допитвам се или правя трудно, вземам решение. И това доверие е свързано именно с тази чакра. И се оставам някой друг там да ми каже, да ми даде акъл и аз ставам подвластен на него. И ставам зависим на този човек. Там някъде не съм се справил, но всъщност това не е било моя работа. Аз съм бил малко дете. Аз не трябва аз да мисля как да дам пари на майка ми на татко да купят нафта. Или там ели какво си. Да. Скандали за пари почти винаги е имало и то в повечето случаи са били неоснователни, защото винаги е имало
ама там сега, нали, там, заради егото там на мама или на тати, или не ти там какво, нали, просто са ставали такива. Нали. Когато отношенията между родителите не вървят добре, той се отразява и лошо отношение и към пари, и към всичко, и просто то се избива и ние децата сме Да. го виждали по един или друг начин. Така. Така че ние за това нещо трябва да си дадем сметка, че всъщност това не е моя работа. Те да се карат да си има скандал. Точка по въпроса. Аз съм си едно дете, от мен нищо не зависи. Аз обичам и мама, и тати. Няма значение, че тати се кара на мама или мама се кара на тати, че правят скандал. Аз съм си дете. Освобождавам си тази енергия. Те там да се карат, да се бият, да колят коцкато и да правят. Просто това, защото ние сега тази енергия стои там още. Страх, че там те ще се карат. И аз сега как ще се заявя, но то ще стане скандал. Първото нещо, дето ми идва, там ще стане скандал. Как ще имам клиенти, той клиентът ще дойде, ще ми каже нещо и ще стане скандал. Как ще да е такова? Все скандал. Аз стои вътре, от тук отзад ми стои и скандал. И по-добре да се стоя вкъщи, да не се събирам с никой, да не правя нищо. И нямам енергия за нищо. Защото ще стане скандал. Колко стане скандал? Аз вече съм голяма. Ако трябва да го набия, ще го набия. Ако трябва да го фана за ухото и да го изгоря, ще го изгоря. И точка по въпроса. Ама що трябва да става скандал? Няма да стане скандал. Какво толкова? Всички сме еднакви, всички сме равни. Това е. Така че, нали, просто вижте, това може да е било ситуация с по-малък брат, сестра, нали, че аз там в детската градина не можа да му помогна, там да го спася, защото там другите по-големите деца го набиха или там нещо такова, нали, просто всеки да си види кой къде каквото и нещо се отразява по някакъв начин. Като цяло то стои отзад това, не съм се справил добре и сега не знам дали ще се справя добре. И затова винаги се съмнявам, затова трудно вземам решение, затова винаги ми е трудно и затова предпочитам да не опитвам, затова не предпочитам да не правя нищо и това се стои на подсъзнателно ниво. Аз няма да успея, аз няма да стане, нали, просто слагаме си такива етикетчета, дето веднага. Просто трябва този, като го видят, че влизам в този модел, веднага си кажа, чакай, аз вече съм голяма, вече си позволявам това нещо да стане и ще ми се получи. Мога да се справям с скандали, мога да се справям с всичко там, кой каквото да има там. Нали, просто да спираме този негативния модел веднага, за да се прекрати това нещо. И по този начин аз вече почвам да предопределям един резултат, но положителен резултат. Защото аз като стоя, че аз няма да се справя, че аз няма такова, то ще стане скандал, съответно то резултата си е негативен. Обаче аз, когато започна да пускам до другия вариант, постепенно нещата ще почнат да стават положителни в моя полза. И точно това е целта. Всичко да се обърнем и в наша полза, да имам такъв резултат. Много трудоемко е, енергоемко обаче, докато стане този резултат. Сега ти ако знаеш някакъв метод да глътнем едно хапче там или нещо друго, тук да не направиш така някаква джумба, арба, ко беше, ала, бала, калабра и оп, да станем там перфектни, давам ти микрофона веднага. Викаш, пускаме лиценза веднага. Давам ти веднага. Сега, вижте сега. Всичко е много относително. Това е много бавно. И какво означава бавно? Че аз 50 години нищо не правех и сега трябва да отделя 2 години, малко повече да работя с мен, защото с тая травма трябва да работя 21 дена. След тези 21 дена трябва да дам малко почивка, там 4-5 дена и когато имам пак енергия да започна с другата травма. Пак така 21 дена, тя една година ще мине горе-долу да работим с там половин година, ще мине да работим там с травмите. След това трябва да се почне да се повишаваме енергията на чакрите. Пак посъждаме 21 дена с една чакра. И какво стане горе-долу за 2 години, ще може да си дигнем доста нивото, да си променим доста живота. По-добре да започнем още сега да правим нещо, отколкото да си кажем, то много бавно, то много тъй, много иначе. Ето това е разликата, дали бавно, дали не е бързо. Сега, и аз искам дали тук някой да ми даде едно такова хапче и да стана там. И аз не знам кой искам да стана, зато и нищо не ставаме. Ама искаме, нали, много неща. Събрали сме се.
Така че просто важно е да избягаме от този негативен модел. Започваме да избягаме от тези негативни модели, всичко почва да, всяко едно отношение почва да се подобрява. И по този начин вече и самите хора около нас почват да го усещат, че на мен енергията ми е по-друга и почва да ми се дигам самочувствието, почвам вече наистина нещата да ми се случват, падат ми се, подарява ми ги там Вселената, Господ, кой както искате, така го приемате, просто тогава става всичко по друг начин. Вече не се чувствам виновен, нали, тази вина и тя също изчезва, почва да ми се повишава енергията. Почвам да привличам правилните хора, почвам и правилните ситуации, почвам да привличам. Така. Вече спират хората да ме лъжат, да ме предават, нали, да ме отхвърлят. И, нали, по този начин са То няма вече достъп заради. Има граница, достъп ограничен. Така е, просто, нали, просто тези негативните модели, те почват да остават по-на заден план, почваме да си помагаме, вече с другите почва да става по-бързо, защото ние вече почваме да го усвояваме този механизъм, почва да става автоматично. Но въпреки всичко е хубаво, нали, с всяка една работа да я продължим поне там 21 дена, за да може да се затвърди това нещо. Така че, когато имам чувство на вина, то ме ограничава в желанието ми, желанието да се движа даже. Затова, нали, казах, това се стоя вкъщи, не искам да правя промени, даже не искам и да живея. Защото живота е свързан именно това да правя неща. Започвам да не си позволявам, дори да не си почивам пълноценно. Нали, защото аз нося някаква вина, аз не заслужавам да спа 10 часа. Не заслужавам да спа дори и 8 часа. И зато и почвам и да не спа. И когато аз съм съответно пак в ниските тези енергии, аз почвам да не усещам удоволствието от живота, защото секса е удоволствие. Аз откажа ли се от секса, аз се отказвам един вид от удоволствието. И съответно нямам удоволствие в живота. Той секс е малко първично, кой както да видно, но всъщност то не е първично, защото един хубав секс, всички знаят какво означава един хубав секс, да се задържиш емоционално и енергийно и психически, нали, да се освободиш и така. И съответно, когато аз съм в ниските чистоти, влизам и страха, почвам да виждам проблеми, блокирам се и затова вече, нали, не си позволявам дори да започна или пък да имам удовлетворение, било там от секс, било то съответно като нямам това, не си позволя да имам удовлетворение, съответно нямам и клиенти, нямам и такос, не става и онакос и се въртя в той, няма. Просто, докато не вземем да работим, не става да си възвърнем това доверието, решителността, реализма си, да вземем да си възвърна тази свобода, защото аз имам ли доверие, вече тогава ще имам и способността да вземам решение, аз да си определям живота. А не да оставам там някой друг да ми го определя. Ще вземам правилните решения, тогава ще съм ентусиазиран, защото виждам, че нещата ми се получават и това вътрешно ми повдига още повече енергията. Виждам, че имам сила, повишавам самочувствието. Това нещо стимулира вече самата нервна система. Тя вече почва, нали, като почва да вижда повече положителни неща, почва да мисли повече положителни неща. По-рано почвам да се усещам, че влизам в негативния момент и по-рано съм мога да спри са. Пак почвам да падам в дупката. Спри са, чакай. Я пусни парашютчето, аз съм се, харесвам се, много съм се добре. Просто да си дарем доверието. Спокойно ще се справим. Пак просто да си казваме такива неща, където да ги спираме тези модели. И по този начин привличам просперитета в себе си, стабилността, способност да се отпускаме и наслада. Вече тогава мога да се отпусна, защото мога да се доверя било там на този мъж, било на тая работа, на този шеф или на това, просто да го правя с удоволствие нещата да се правя. Тогава вече чувствам се жизнена, здрава, споделена, нали, не го вземайте в буквалния смисъл, нали, това споделено, но и това нещо, нали, също влиза, подкрепена, уверена,
усещам физическа и умствена гъвкавост, щедрост, оптимизъм и почвам да се храня бавно и усещам наслада. Усещам какво ям. Усещам всяко там какво се има в това ядене. Просто това, нали, тая наслада е много важното нещо, да се усети това нещо. Когато чакрата е блокирана, съответно нямам жизненост, не се чувствам сигурна, връзката ми с земята поддържа връзката към обичта, към мен самият. Отрицателните страни, несигурност, гняв, страх от живота, от бъдещето, това също е важно, страх от бъдещето, нали? Страх, че няма да оцелея, няма да се справя, физическа умора и нисък морал, за морала пак, чувство на човек без корени, ежедневен страх, че ще се разболея, че ще умра, чувство за вина, срамежливост. Тук, нали, много деца имаме там, срамежливи деца. Нали, от една страна има време, това го гледахме за някакво хубаво качество. Нали. След това казвам, не, това не е хубаво качество, то, защото си носи тази травма. Така че трябва да го имате изпредвид, да го помогнете, да му стимулирате детето, но това най-добре ще стане чрез вас като майки. Аз да си оправя моята енергия, аз такой по този начин ще му дам, ще го стимулирам, да го изкарам от тези негативни моменти, когато е да си го. Да? Нали, просто да го водя, да спортува повече, така и по този начин и аз ще се свързвам повече с природата, да вървим боси, нали, да му покажем тези по-женствени неща, така да кажем. Няма значение дали момче или момиче или такова, нали, да се свърза с тази женска енергия. По този начин оправим и с нашите майки отношенията. Така, когато е в ниски чистоти, чувство на вина, срамежливост, липса на концентрация, разсеяност, липса на доверие, трудност да кажа не, силно привързаност към вещи, към външните неща, към материалното. Защото, нали, мога да остана и без тях. Не, мога да си купя, мога да си го позволя да си го купя това нещо. Нали, това, децата там, не, той си държи играчката там, защото мисля, че няма да му купя друга играчка. Просто да наблюдавай тези. Имат хора с закостенели представи, нали, там много пъти ви казвам, възрастни хора, те там състояните са там такива. И просто те са загубили тази връзка с земята, с тази женска енергия, нали, такова, и просто се остават този модел. Алчност, кражби, песимизъм, разпиляност, вандализъм, вглъбеност, нестабилност, нервност, чувство за непринадлежност, нали, защото аз като нямам корени един вид, нали, аз не принадлежа там на това семейство, аз не принадлежа, нали, чувствам се виновен там, че не съм могъл да помогна да спася, нали, това може да ме кара също. Бягство от действителността, прекалено безпокойство на физическо състояние, на бедност, на липса на енергия, умора, изтощение. И съответно, когато съм свързано е също, нали, с тялото, това е с пикочния мехур, с отделителната система, с половата система, с простатата, с дебелото черво, всичко, което е свързано тук, нали, в долната част, ректуса, ануса, там, който има там хемориди и други такива неща, всичко това говори, нали, за проблем за тази първа чакра, седалищния нерв, носът, нали, там някой се казва, на мен ми тече носа, той е там долу нещо ти тече. Такова, и като тече много отдолу, ма не го виждаш, почва да тече от тук. Така, свързваме също още с цялата опорно-двигателна система. Нали, той от тази чакра отговаря за целия гръбначен стълб. Щом тече, означава ли, че са чисти? Сега чистиш 2-3 дена, 5 дена, ама ако ти тече 5 месеца, вече ти не е чистен. Сега, всеки Не питам, просто да мога да знам. Просто сама да работа да си го прецениш. Сега тук 3-4 дена, горе-долу 5 дена е нормално, но едно нещо, някакъв процес продължава ли от повече, трябва да се види дали добър или не. Значи, ако е това, значи не е нормално, не е добре. Значи трябва да се види.
така че е свързано с опорно-двигателния апарат, с костите, с зъбите. Също регулира работа на кръвоносната система и ливната система, хемороиди, запек, проблеми с колена и крака, циатика, анорексия, булимия, лакомия, наднормено тегло, анемия, диария, липса на енергия, умора. И когато съответно е балансирана и поддържа добре, имам здрави основи, дълбоки корени, ще изградя стабилна личност. Принадлежа към някой или че се чувствам сигурен в околната среда, защото то е нормално разбираемо това нещо. И тогава съм концентриран си вниманието и вече и контролирам мисловния си процес, защото това да кажа стоп, влизам в негативното, стоп, дай да вляза в положител. Това е един вид контрол и точно това трябва да достигнем. И това постепенно се достига след това нещо. Имайте предвид, че аз тук иска да го кажа, че чакра тя е свързана и с зависимостите. Когато тая чакра не е добре, аз ставам зависим. Зависим на нещо външно. Кафе, дрога или там цигарки или кой каквото го иска. Алкохол. Да, защото аз не се чувствам сигурна. И затова си търся някаква друга сигурност, гледам да избягам от този свят и затова прибягам към тези неща, защото не се чувствам сигурна в ситуацията, където каквото е. Така че няма пияници, няма другадикти, няма такова. Просто това са хора, които не са сигурни. Но тази несигурност са му я предали майка му и баща му и те просто я изразяват. И това, че аз си пия кафе и не мога сутринта без кафенцето, всеки да си го погледне, да си го види там тези неща. Това са зависими. Ето кафето по принцип е мъжката енергия да се задейства. Значи... Просто всеки трябва да си го види кое е. Да, то по принцип е мъжка енергия, за да се освободиш от една зависимост е точно това. Трябва да изкажа, аз да изкарам моята мъжка енергия. В случая, за да си покажа волята, че да, мога и без кафето, мога и без цигарата, мога и без това. И да си кажа твърдо и сигурно, да, топ, до тук бях и това е. Мога и без него. И това пък съответно говори и до или много контролираща майка, или пък и липсваш баща, или пък един, където имам лошо отношение с баща си. Двете вариации. Общо взето това е за първа чакра, защото вече и времето мина, другите чакри ще ги гледаме за другия път. Някой нещо иска ли да сподели, да каже, да пита, да коментира. Общо взето доста така свободно го направихме, но все пак, ако има някой нещо да каже, да допълни, добре дошли. Тодоре, може ли да те попитам? Ало? Да. Чувате ли? Да, чува се. Аз, понеже бях като на дискотека този път, 30 пъти влизах и излизах. Почти 90% от нещата чух. Исках да те попитам, може ли колко време да го чуя или да го видя, да го гледам отново, защото направо беше много мъчително за мен днес. Да, видях да явно не гледа, че интернетът ти не е много добър. Не ми е добър, той 1000 пъти но пише. Но същевременно, знаеш, няма случайни неща, всичкото е твоята вътрешна съпротива, има запис, така че ще си пуснеш записа, днеска или утре ще го кача записа, ще си го изслушаш записа, явно има много неща за теб. Има много неща за мен, аз разбрах това нещо и беше много мъчително. Затова просто това е вътрешната енергия, която, така кара да се изключим, да не се видиме, да не се признаеме в това нещо. Така че, но всичко е за добро. Има запис този път. На време го включихме. Добре, благодаря. Добре, дами. Всъщност, Теодора, тя изчезна нещо. Аз, в крайна сметка, тя не разбрах. Тя какво предложение искаш? Ти нещо казвам, аз така не можа да разбера какво. Предложих да направим една легализация на истината групова. И понеже гледам, че повечето, които сме тук, сме карали при Роси курса. И може да стане нещо интересно на тези теми, може би, не знам, като идея. Стана ли късно? Взаимно да си помогне всички. И за мен никога не е късно за подобряване на живота си.
Защото така го виждаш, да. Ама има хора, които ще ходят утре на работа, не знам. Други имат деца да оправят, трети не знам. Айде, Трябва давай, да ето, ти е... предложи това, давай, правим констелация. Който иска, може да си отива, да си ляга, там да прави каквото Сега си ли иска. правим констелацията? Супер! Спираме това. Спираме записа, един момент само. Майко, майко, Добре.